Здрасти! Сега ще ви покажа първата част от последния ни проект в PicDop. Ето тук може да видите как принтираме в STEM кабинет в училище. Изображението ще бъде 3 метра, малко над 3 метра. Виждате как принтера принтира. Изображението е около 1,15 м на височина. По-късно ще покажем и крайният резултат. Стената е завършена. 3 метра и 30 см на ширина и 1,17 м на височина. Ето ще се приближа, за да видите качеството на самото изображение. Ето. Следващите няколко дни ще покажем и останалата част от проекта.